Искаш да знаеш колко ток харчи бойлера, просто натискаш Enter от основния екран, което е най-долното копче и се появява графиката. Това е по часове. Всяка колонка показва колко киловатт час е изхарчил от бойлера в този час. Долу е обща за деня, показва 4 кВт. С стрелката надолу преминавам на предния ден. За този ден бойлерът е изхарчил 13 кВт часа. Връщам още веднъж на 20. Тук е изхарчил 7 кВт часа. На 19 13 кВт часа. От тук преминавам вече работа на помпата на солара. Тук не е работил, било е много студено. И тук не е работил студено. И тук, ето тук има много малко работа, която е около обяд, когато слънцето е било и отдолу изписва, че само 2 минути е работила помпата. Връщам още веднъж назад. Това е средната температура на бойлера. Като в ляво колонката показва градусите в колко часа, каква е била температурата на бойлера. И така мога да прегледам през изминалите дни колко е била и каква е била. И така се връщам пак до начало. Ако искам да анулирам всичките тези стойности, натискам и задържам Enter. И тук показва, че в стойността започва първоначално допълнителното ел нагряване в 18:30. Температурата в момента, в която е настроен бойлера, е 20 градуса. Изгубихме го. За включване е 11 градуса. За настроената за изключване е 20 градуса. Като ПД е дневната тарифа. За деня е изхарчил 1507 кВт часа, а ПН е нощната. За през нощта е изхарчил 818. Това е от последното нулиране. Ако искам да го нулирам, натискам и задържам Enter за няколко секунди. След което се нулира и показва, че на 22 март в 16:25 часа стойностите са нулирани и от тук нататък ще следи. Така можеш да нулираш и да следиш за колко време каква консумация има бойлера. И връщам назад само. Може да се разгледа какво има още. Като натиснем веднъж Enter и тук показва какъв е модела на бойлера. И още веднъж Enter показва кога са били последните грешки. Като това ще бъде друго видео да покажем как се вижда грешката, но тук може да бъде историята. Последно незащитен солар, изключил съм соларната помпа и въобще възможността на бойлера да се нагрява с солар. И връщаме назад. Това е с това меню.